Започнах да работя на ОМВ още докато бях студентка. Това ми беше първата работа, а от 2 години вече съм и управител. Харесвам в моята работа това, че е динамична, изпълнена с нови предизвикателства и че има постоянно развитие. Промяната за мен е вълнуваща, защото ме предизвиква да вървя напред. Колегите ми ме избраха да бъда посланник на промяната, защото съм комуникативна, трудолюбива и усърдна в работата си. Работя добре с целия си екип, защото преди всичко сме приятели, а и обичаме да се състезаваме помежду си. Клиентите ни забелязват промяната, защото ние сме транзитна станция и имаме клиенти от цяла България, които са виждали вече новите неща и почват да ги търсят при нас. Промяната е нещо добро и е привилегия за нас да бъдем част от нея. Бих им казал, че промяната е за добре. Светът се променя и за да не изоставаме, ние също трябва да се променяме. Клиентите ни го очакват и изискват, така че промяната е неотменна.